Big up, Black Ace, BST, Студио Изток. Поздрав, мършички. Текста ли си измислен рапър или рапъра с измислен текст за слава и пари се бори, но казва, че го прави за чест. Казва, че от ненето хорско той не се влияе, но щом някой му каже нещо грубо, започва да го лае. Злата участ за нещастие вече ни залива. В България, дами и господа, напълни се с такива. Кандидат, рапърчета, борещи се за монета, мамени или гавета, слушащи вкъщи планета. Какво да очаквам от такива, брат, какво могат да запишат? Може би история от сорта, как хорят на чалга парти ще опишат. Ха-ха-ха, няма да ги оставят да дишат. Те не знаят даже какво е рапа, са седнали да го пишат. Бита е коварен и мисля доста неща да кажа. Все пак това ме е в стила, всеки го пак да размажа долу на земята. Сещаш ли се как стоят нещата? Кой бях? Аз ли? Кой измисли правилата? Не дей пита тъпи въпроси, ще загубиш играта. Тука в махлата лесно ще поемеш тръбата. Вебонак, не си оцелил човека, с кой си правиш майтап. Нито пък оня на когото се правиш на тарикат. Правиш грешни стъпки, ще попаднеш някой трап. Не бе, спокойно, не се бъркаш, това е Real BG рап. Ама какво ти говоря на тебе, ти си някакъв батак. Ако ти си от тайката в кафето, аз съм каймак. Ако си дъното на тенджера, аз ще бъда капак. Ако аз съм ориентиран, ти ще си загубен. Куплета, прави главата сладка, някакъв мармалат. Кажи верно, май се кефиш на поредният ни трак. Не съм никакъв гарател, просто знам, че го пускаш пак. Какво няма бе, брат, то това си е уникат. Уникат, това си е уникат, това си е уникат. Питам се, да плача ли, да се смея ли? Утайки, в рапа удивителен съм, а вие сте просто запетайки. Из вас и без вас, изречението продължава. Мейнстрим последователи, почти всеки по течението плава и бълва плява. Ама какво ви пука, нали е по-лесно? Цинизми тук, цинизми там, бъха дали е уместно. Важното е да е просто и да се набива в главите. Рапър е, по-здел чалгари редите. Ама ви слушат, така и не им дойде гуша по мията, която наричате музика. Писна ми от простотията, която се излива от екрана, така и не успях да схвана на възможностите ви. Това ли е тавана? На мен лично ми писна, рапа в чалга се превръща и движението нагоре, прогреса в обратна посока обръща. Процес изглеждащ, плашещ и необратим. Единственият изход е явно да не спираме да редим. За слава газовете продадохте се, на песни за коли пари се отдадохте. От високо ако паднете най-много боли, а най-смешното е, че не го осъзнахте дори. За слава газовете продадохте се, на песни за коли пари се отдадохте. От високо ако паднете най-много боли, а най-смешното е, че не го осъзнахте дори.